Здравейте хора, ние сме от сериала Следвай ме. Аз се казвам Ралица и играя Петя. Аз се казвам Петър и играя Петю. Ние имаме челендж, в който трябва да казваме 2 лъжи и 1 истина и всеки трябва да познае кое е истина и кое е лъжа. Давай, Петю, ти си. Добре, аз съм готова, наприемам информация. Когато бях малък, около празниците, идваше дядо Коледа в нас. И аз осъзнах, че той не истинският дядо Коледа, когато бях на 6. Втората моя случка, реална или нереална, е, че имах класически любовен триъгълник, още в детската градина, когато бях на 5 годишна възраст. Да, с 2 близначки. Третото нещо е... Събрах си мисълта. Какво беше трето нещо? Давай, излъжи ме. Лъжи ме, лъжи ме. Добре, трето нещо е, че изгорих една играчка на мой близък приятел, която беше от детството ми и то наскоро. Окей. Според мен е дядо Коледа. Кое е това? Това е лъжата? Не, това е истината. Да, според мен си открил, че дядо Коледа не е дядо Коледа наистина. For real. Чакай малко, може пък и... Откъде да знам ти на каква възраст си развил любовни емоции дядо Коледа? Това е. Това е истината? Да. Не, това е лъжа. Така, истината е, че бях в любовен триъгълник с Знаех си. Знаеш ме, бе. Знаех си. Аз се правя, че не... Алоха, готините! Оха, как сте? Добре, започни ти първ. Ти започни пръв, аз ще се опитам, да. Първа история. Представете си курортен град с главна улица, на която са всички заведения. Хванахме се на бас с двама приятели, че може да се облечем чисто голи и да претичаме през цялата главна улица в пиковия час, примерно 10:30 вечерта. Така, представете си разстоянието от Несебър до Слънчев бряг по вода. Може би към 2-3 км. В смисъл, като сте на плаж Слънчев бряг, виждате Несебър. Сега си представете, че го преплувах наведнъж, не на един дъх, но отнеми доста време, беше доста страшно, но се смелих и го направих. И сега, момент само, че забравих. Представете си, че аз, колкото и добър да изглеждам, съм имал проблеми с полицията. Добре, значи първото беше по главната на Китен си тичал гол. Второто е да си плувал от Слънчев бряг до Несебър. Така. И третото е, че си имам проблеми с полицията. Тук има 2 лъжи и 1 истина. Да видим. Не си плувал от Слънчев бряг до Несебър и не си тичал гол, но си имал проблеми с полицията. Това е моята версия. Позна. Абсолютно всичко съм познал. Мега ум! Ти трябва да си разкажеш истината. С едни приятели бяхме малки, бяхме тинейджери и си бяхме взели супер много сладки някакви неща от супермаркета и просто излизайки се пуснахме с количката, тя беше една така голяма количка за супермаркет, се пуснахме по целия паркинг и се оказа, че е много яко да се возиш и да се буташ с количката и така както бяхме натоварени с супер много неща, решихме да напуснем паркинга, продължихме с нея, изведнъж както се бутахме и крещяхме, изведнъж зад нас се чу, нали, това сирената на полицаите, които очевидно ни следяха примерно от може би почти километър, какви глупости правим. Да, то по-скоро не беше каш, да. Той е бил просто въгън. От касата излизаш и си продължаваш без да се замислиш. Първо, десничар съм. Второ, като бях на 5, много обичах да мажа филийки с лютеница и да ги хвърлям по стената и после ме наказваха, но аз смятах, че е доста красиво. Смяташ, че е красиво, като ти твориш? Чакай бе, ти може това тотално да те лъжа. И другото, което е, имах гущер за домашен любимец, който умря спонтанно. Окей. Значи, истината е това с филийките. Да, това е истина, нали? Да! Знаеш ли, това си точно ти ще мяташ филийки по стената. Това ли? Няма ли още? Надявам се, че ви е харесало, нашите истории са били интересни за вас. И така, следвайте ни и до следващия път. И внимавайте с полицията. Чао, чао. Само не казвайте на никой. И понеже не ми се получи, станах рапърка.
каза, че много ми се е карала и че ме е къпала много време, защото съм миришала на оцет и на домати.